Здравейте, аз съм Minecrafter 951. Днес снимам на Prototype New Game и нещо ми се бъгна. Така оправи се. Едно, защото просто аз в момента съм на село и няма как да се изтегля. Имам интернет, но е твърде бавен. Ето ме и мен, аз съм този пич. Но е як. Те сасове ме цепят, аз сам сега трябва да ги пребивам. Коста, сега ще взема едно от оръжия, всъщност жена. Да знам, аз не знам сега. Преди време изтеглих тази игра и не съм сигурен как се играе точно. Само цепят дет ми падне, нали? Защото до сега доста време, нали? Не съм играл тази игра, защото веднъж я бях изтеглил, но тогава още не снимах. Играх я. И да, имам летене. Това не го позирах. И тук се подскачам. Ето че почва някакви клипчета. От началото е пълно с клипове. Те са някакви откачени зомбита. Не съм сигурен, аз ли трябва да ги защитавам или... Те всъщност... Те е много якото на играта, че ръцете се превръщат във всякакви оръжия. И да, трябва да им помагам. Да, така е. Гледайте сега как се прави, гледайте направо на парчета. Нищо не остава от тях. Всичко остава на парчета. Просто играта е толкова всяка. Може да се превръщаш, после ще ви го покажа, да се вселиш в душата на някой човек. Нали, направо поглъщаш се едно червата. Човекът става на буклуци. Аз съм цак. Та се играе толкова яка. Но ма кефи, но ще ви го покажа след малко, защото имам такива... Ес! Може да се взема с тези ръце. Това... И това също не го знаех. Айди, той е скапан танк. Сега ръката ми ще се промени отново на някаква много яка. Гледайте сега. Гледайте, тези ръце са някакви тлъстести. И само като го шибна един път и то се чупи танка. И много яко. Няма да спрем гласа, защото просто няма смисъл. После специалната тайна ти задържате другия бутон, направо го размазвате и аз направо го сцепах от тука. Само с това седене направо танкът си замина. Да, сега ще трябва да убивам моите. Да, това се го спомням. Тези сега ще ме нападнат, аз ще трябва да ги убия. И да, тази мъжка най-много ми харесва, много яка. Право се за нинджоски. Так. Да, те дават много хелт. Само так. И да, този го убих, но докато се опитвам да спася тези скапани хора, те се опитват да убият и мен. Това е много скапано, защото все едно аз в момента им помагам, пък те ми се правят на най-важните и се опитват да убият мен. Писам се към това, не към това. Ето и много ма дразни тази ръка, че само не мога да се прицеля веднага да ги килна. И така. Добре, той ще го бия с това. Дай, взаника му! Айде! И можех с да го убия, но излези към края и не спрашам. И сега ще видите как ще се вселя. И тук от началото май имаш някакъв бъг. Не, той е напред мисията. Значи там някакво таксите мятат и ти трябва да го хванеш да го хвърлиш върху тези другите. И на мен нещо ми се бъгваше. И то сигурно не от играта ми от мене. Моя комп там. И не можех просто да го хвърля към като от едно нещо и аз просто
Верно, сега трябва да се вселя в душата му. Ето това се опитвах да я покажа. Гледайте сега само так. Два ямурка му удрям. И всичко идва в мене. Хайде сега, япи! Ами да, това си го спомням. Това е много гадно. Но и яко. Гледайте сега с натискането на двойката. И ще се вселя. Айде се вселих де. Тук в момента си спомням някакви нещица. В тялото е смесено така. Все едно да има в нещо в играта, нали. Той си спомня какво е ставало преди. Какво е ставало, когато, нали, неговите спомени са изгубени, то става някакво чудовище от някакви глупости там. Всякакви неща и като се вселява почти във всяка мисия, нали? Не във всяка, почти. Има такова там, където си спомня и такива неща, което е много яко. Ето, аз стигнаха мисията с бъгът. Да, те са много скапани. Някакви дет ме преглеждат. Да, те биват убивани, съжалявам, че не дадах да гледате клипа, просто искам да се бавя. И да, така съм в колата. Скапването това чудо идва, трябва да бягам. И това много ме дразни, че трябва да избягам, а не докато съм тук го килна още сега. И тук нямам нищо яко. Не само да бягам. Нито мога да скоча, но не мога да лита напред. Да се седно изхвърча. Тъй само мога да си бягам, това е много скапано. Но гледайте сега как мога да се качи върху колите, так. Това много кефи, чик. Сега ще си висиш там. Ето ви скапаната мисия с таксито, че сега ще ми са бъгнали. Ето, че го хванах. И сега натискам скапания тап. Моднете го скапането. То ми излък как се правя, но аз нещо просто не мога да го направя сега. Хоп. И натискам нище. Ето, че свързах се с това. И да, май ми се бъгна ново. Сериозно, аз пахте играта. Опа, лянкът. Нещо се бъгна. И да, играта се бъгна. Това е така. Пак се оправи. Но просто не мога да го целя. Пишем на цените тап. И нали такива неща. Маус. Смени са. И да, хвърли го. Но не оцели хеликоптера. Това ще го пребия така. И тук е така. И нищо няма да направя. Така, вече е на земята. Не знам как го направих. Сериозно, не разбрах. Сега ми дадоха поне една от силите, за да мога да се катеря. Нали? Сега тук се качвам. Тук, какво ставаше, май пак идваха някакви два хеликоптера. Те доста... Не знам защо идват. Всъщност, да, те ма гонят, нали тук. Героят ви е някакво чудовище, поне за такова го смятат. Защото е бил подложен на някакви експерименти. Сега е някакво чудовище. Да, пишат ми така да се качвам, както аз се качвам понякога. Пък аз понякога се качвам и така. Те ще се катера като някакъв Спайдермен. И пък просто е така хоп. Хоп. Те става, според мен поне по-бързо става така. Не знам според вас как мислите вие, аз не съм сигурен. Но според мен е така е. Сега тук те трябва да ги щупя. Те хоп. Прицелвам се с стаба. Не стръгват да бягат. Чудно ме е как те чудеси стават прозрачни. Само так. И да, второто също е охалянк. Само ще взема един хеликоптер да се нося. И да, сега продължават клиповете, дето припомням глупости.
И да, удариха ме в хитката. Но ако мислите, че съм мъртъв, много грешите. И да, хоп. Така. Ето, казах ви, че ще мога да се вселя в тяхната душа. И гледайте сега. Ето, че идват и другите, но аз си натискам V и се превръщам в този, който съм убил. Който съм се вселил, натискате E и десен бутон на мишката. И така, ето виж, той пише, хоп. И така. Ето, хващам го и само так. Бам! Два удара, шибам и го изяждам. И така, сега тук пак си припомням нещо. Припомням си какво съм правил преди. Ето. Чувам се по-силно, може от дишането ми малко да ми пречи, но все пак съм с слушалки. Там имам си микрофонче на тях и се чувам много по-добре от преди. Това е яко. И да, ето мозъка го заболя от припомняне. И така да бъде. Ето цялото го изгледахме. Ето, гледайте сега, хоп. Нали, натискам двойката или две задържам и то так. И се ги разменям. От тия мога да грабни ти, но ето има кеф най-много. Ето от въздуха да се цепя. Ето, че хванах това. А може така да се вървите като нормален човек. В момента няма да стане това. Хоп, ще направя чудовището. И ще си бягам напред. Так, гледайте, това да нещо заприлича. Мога да кача клип, в който показвам модовете, които имам и линкове как да си ги направите и откъде да си ги стеглите. Защото просто модовете на Майнкрафт са яки. Нали, не за прототайп в момента говоря за Майнкрафта. То най-вече знаете, аз играя на него. И сега пак ще нападнат тези скъпаняци, много ги мразя, но трябва да ги убия. Направо са ми нещо като кръвни врагове. И да, не успях. Защо ли не ми е познато? И да, тези веднага почнаха да ме удрят. Това направо. Сега так. Това е много яко сам всичките. Имам супер сили. Но пак ох. Ай, кой има тип с такова смахнато чудове. И защо имам помпа, бе, човек? Да мреш. Така. Да, че те са много ма дразнят. Направо. Дори не мога да ги видя половината. И да, цепят на... Сега ще кача горе, ще разгледам околността. Така си мислех, там так. Споко, съм един от твоите, бе, кому удръж? Опалянка. Извинявам се. Взявам си едно от тези и слизам тук на клипчето. Добре, значи... Ох! Трябва да взема това оръжие. Така, преобразих се и всяко да правим. Да, това е приятелката на Етоя. Преди това де.
Ето, че тя вече не го познава, защото той преди е бил някакъв нещо като адвокат или не съм... Не съм стигал тук с напред в мисиите. Просто не знам. Да, пак си говорят в канавката. Ето... Той спомня си... До някъде, нали, цялата игра май е за спомняне. Нали, спомня си такви неща в главата, какво се е случило и така. Все пак, трябва да си има на представа. Та е тук... Май тук преди е живял, не знам. Ето да, той напълно си спомня какво стана преди. Да, тук май тук е работил. Абе, те да го знам, аз не съм сигурен сега. Не съм сигурен, не съм се готов напред, за да разбера. И да, ето аз бях стигнал до тук, където ми дават пари. След като минете една мисия ви дават пари, нали, ги много предават. Не съм сигурен защо тук. Но след това има тук една врата. Когато дето като влезете в нея, нали, тя не знам защо е така, но ти ви излиза за супер силите ви, да си ги обновявате, нали, за да мога да летя в момента, гледайте, мога само да бягам и да се подскачам. Нали, има там за летене, по-бързо бягане, в момента съм твърде бавен. И ако гледате матча, вече няма да го гледате. Айде, чао, чао. Так. И да, тук са катери мъжи така, хоп. И май това е по-бързия начин. Тук само махаме тези неща, тези глупости. И като ги махнем, тук ще се превърне в някакво за... така за... кетч играят. Ще има за кетч и таки с неща. Ето, че... тук има наистина полицаи, хора, човек... и хора всичко си има. Просто... Така... Може да се превръщате в който искате. Нали, не само в тези войници може да се превръщате, ами и в хората може да се превърнете. Това е якото, че като се превърнете в някакъв човек, нали, като излезете на улицата, може да си ходите като обикновения, така се натискате контрол и така се вървите, се сте обикновен човек и си нямате никаква работа, освен да допълните народа в страната ви. Да, не знам защо не мога да бягам в водата. Това е много странно. Тук съм в момента в Централ Парк. Ако сте играли играта от Замунда, да, то сигурно има и на друго място, но просто ви казвам. Ultimate Spider-Man. Този град е същият. Абсолютно същият. Само някои, нали, къщи може да ги няма и такива неща. Но почти всичко е еднакво. Сигурен съм, защото то се пак си е в този град, нали. Тук ще има пак да ги убивам. Аз мисля понякога я мразя, защото трябва да се превърна в някакъв идиот. И да, тези пак са тука. Но първо си говорят за някакви глупости. Ето ги тези са войници, дето да ви заловят.
Ето, това сте вие. Тук сте живяли. Ето, този човек, мъжът, не жената. Ами този мъж сте вие. Ето. Вие си спомняте всичко просто. Нали? И ето, че този... Не знам за какво изхорча. Буквално, не знам защо. Някой го бутна или какво стана. Не може някой да го е бутнал. Твърде ще са слаби, за да го бутнат. И да, трябва да заловите този мъж, за да си спомните пак неща. Така че трябва да хванете танкът. Но първо трябва да размажете скапаните войници. Спокойно, е лесно и няма смисъл за да... Какво стана в момента? И да, то с набързо трябва да го убия, защото много ме дразни. Так! Виждате, че ченгетата малко се променят по-напред. Да, те сговорят се някакви глупости. После така ще се метна. Да, сега сега ще ме цепят. Так. И ето, че един е кацна. И ще скоча да го унищожа. Не е кацна точно. Не знам, като го играх в братовчет ми. Нали, при него кацна и си седя на едно място. И ще спра клипът.